Здравейте, приятели, аз съм Христо. Искам набързо да ви покажа защо да се насочите към ашвадисване, присаждане, калемене и облагородяване. Много хора си представят да хвърлят костилки и сетне да очакват едни хубави плодове. Тук сме на 680 метра над морска височина, сравнително хладен климат. Вече сме юли, джанките още не са озрели, но за сметка на това са феноменални. Ето тук тия банърки, както им викат местните, направо са се счупили от плод, клоните висят надолу. И в същия момент тези прекрасни банърки са сложени на джанка местна саморасва, която джанка местна саморасва, тук съм откъснал едно клонче от нея, също с плод. Прекрасен, сравнително кисел, който някъде към октомври стават жълти и си остават дребни сравнително. Та който си фантазира, че ще хвърли костилка, семка и ще бере прекрасен плод, не винаги ще му се случи, докато ако вземе калем от един харесан плод, както аз съм го направил, в случая тези банърки, както му викат тук в района, като вземе плод, калем, от харесан от него сорт плод, ашвадиса го на една дребна, дива, кисела, каквато искате я наречете, само да е от същия род, семейство, има вече това, което си мечтае, сънува. А пък, който мечтае, сънува теоретични постановки, би го насочил да мине към практическата част на живота, защото тя е единственото решение. Пожелавам ви настройка и дейност за съзидателен успех!